сега корнер в полза на гостите от Берое. Токто стига отново до изпълнителя на Ловилдър и резултатът вече е 4-1. Салим Керкар постави топката точно на главата на Иво Иванов, който от граница на малкия пеналт, не обезпокояван, се извисен от всички и насочка Бото в горния десен ъгъл на вратата на Апостол Стоянов, за да покачи резултата на 4-1. Това се случва в тази 83-та минута на двобоя. Берое Евроколеж 4-1, в контрол е игра на изкуствен терен в комплекса на професионален футболен клуб Боте в квартал Коматево в Пловдив.